Здравейте, малки и големи приятели! Ние сме шеф Аджи и шеф Мони. Днес ще отидем на едно пъстро, весело и вкусно приключение. Истински празник, изпълнен със смях, игри и домашен сладолед. А сега внимание! Рецептите са не една, а цели две, които ще откриете в описанието. Всички знаем, че сладоледа е най-любимия ни десерт. И именно за това избрахме да направим една класическа със сметана, кондензирано мляко и една здравословна рецепта с замразени банани, форми и кокосово мляко, която сигурно само майките ни ще оценят. Както виждате, ние сме супер екип и сами успяхме да се справим с това предизвикателство. Идва и любимата ни част – украсата на домашния ни сладолед. До скоро! И не забравяйте, най-хубавите моменти се случват с усмивка и лъжичка сладолед.